Лудя, еба си хитро тук прави. Но той до сега нищо не е правил. Според мен си е лежал. След 1 час. Изтрихме малко снимки да имаме памет. Янко прави върха. Сега вече се държи като сум. Гледай какво прави. Сега вече полудя. Не, само фенер после, че. Фенер Фенер няма. помолих вашите хора да донесат, да мога го видя, че е 2 метра. Ти овче, сом ли си главата? Да. Толкова стои като моята пръчка, като гледам. Еми. Те затова удрят, защото е на фин тъкъм, иначе няма да ти удари. Трезвайте да видим малко. Тя работа е бе сериозна. Преди аз преди малко те гледам, какво правиш? От 1 час си го правим това движение, тъй че.